Лекари, синдикати и работодатели призовават институциите за инструкции. Кои хора, прибрали се от чужбина, ще се поставят под домашна карантина? И как ще се издава болничен, ако нямат симптоми? Вариантът да се излиза в отпуск също не се приема. Мария Ванкова следи темата. Здравей! Здравейте! Първо да уточня къде се корени проблемът. Няма спор, че когато човек е под карантина, включително у дома, има право на болничен. Това е безспорно и е уредено в законодателството ни. Проблемът е, че за да бъде поставен под карантина, трябва да отговаря на определени условия. Бях в Италия, не е достатъчно условия, за да се постави под карантина вкъщи, казват и лекари, и адвокати, които прегледаха законодателството. Така, според тях, на този етап е невъзможно да се издаде болничен само на основание посещение в тази държава. Адвокатът по медицинско право Мария Шаркова направи преглед на законодателството ни в търсене на отговор на въпроса: ако човек е бил в засегната държава, но няма симптоми, може ли да получи болничен за домашна карантина? Отговорът е отрицателен, защото самото твърдение «бил съм в Милано преди 3 дни» не е основание за поставяне под карантина, още по-малко издаване на болничен лист. Шаркова се аргументира с Закона за здравето и други нормативни документи, включително определението за най-ниската степен, възможен случай на коронавирус, което изисква човек да има и симптоми. Доктор Гергана Николова смята, че също няма как да се издаде болничен за карантина само заради посещение в засегната държава. И тя, и бизнесът искат ясни правила. Как ние ще бъдем сигурни, че този човек наистина е бил в зоната, където има такова заболяване? Кой ще ни информира по някакъв път, който да е официален, а не анамнеза, снето от пациента? В случая институциите, които се занимават с въпроса, може би следва да издадат една инструкция, в която да се детайлизират точно тези въпроси. Експерти алармират, че ако не се намери спешно решение, ще настъпи хаос. Поради липсата на правна уредба, поради липсата на дефиниция на този тип карантина, утре може да се учудим, че ще се удвоят разходите на НОИ или ще се утруят за изплащане на болнични. Един казва, сутринта гледах, аз си отивам, вика, за Италия, аз си отивам за Франция, аз си отивам еди какво си. Трябва ли да му поеме след това ние да му платиме всички за това, че не иска да е дисциплиниран? Казусът събра на спешна среща представители на всички засегнати страни. Окончателно решение предстои. На срещата единодушно решение не се взе, затова и разговорите продължават утре. Мария Ванкова за хаоса с болничните.